Здравейте, сега ще нахраним моята кота. Бе, я не се дърпай повече. Моля. Бе, махница. Добре, правим за вас. Точно вас. Ти който гледаш. Айде, бе. Айде, изяж такива палч. Мяу. И това беше. Сега ще го снимам как яде. Ето го. Стига си мрънка, аз така ли, че мрънкаш? Съжалявам. Аз замърка. Ето ти го казвам. Ще снимам как Ига, много си я ядеш. Ма чак да се навираш главата не е хубаво в камера. Ето го. Как яде миличкия? Пудата наплю от кокошките. И това беше от мен.